Ще успеят ли новите солени глоби да спрат джигитите на пътя, тези, които нарушават правилника за движение? Доста наистина крупни суми ще трябва да плащате, ако карате с превишена скорост в града. Ако повторите това, глобата не е окончателна, може да нараства, включително ако превишите с 5 или допълнително километри ограниченията. С Искрен Веселинов от Патриотичния фронт ще разговаряме и с Крум Дончев, който пък е експерт към Транспортната комисия в Народното събрание, член на БСП, разбрахме съвсем скоро. Така че здравейте, господа, това увеличение на глобите, тези по-крути мерки ще помогнат ли за това да има по-малко инциденти на пътя? Със сигурност ще помогнат и за това се правят. Разбира се, не бива да бъдем наивници и да мислим, че единствено глобите могат да решат проблема с поведението на водачите на пътя, лошата инфраструктура и ред други неща, които всъщност също са предпоставка за ПТП. Това, което приехте, наистина е интересно, защото най-фрапиращото е свалянето на номерата, например, на автомобилите. Ако започнем от там, това кога ще се случва? Да, всъщност въвеждаме нова принудителна административна мярка и това е свалянето на регистрационните табели. Тъй като имаше нужда от една незабавна санкция. Всъщност, от големите проблеми на съществуващото в момента законодателство е, че санкцията е някъде далеч в бъдещето. Има хора, които карат с безброй много регистрирани нарушения и просто никога не си плащат глобите. Най-тежките нарушения, тия, които водят до най-много ПТП-та, именно употребата на алкохол и превишената скорост, ще бъдат санкционирани по този начин с демонтиране на табелите. Човек, който над половин промил има алкохол, да бъде готов да се раздели просто с регистрационните табели и това и моторното му превозно средство да бъде спряно. Това ще се случи ли веднага наистина? Хващате, даваш проба, тя е над 0,5 промила и веднага ти свалят табелите на автомобила. Това ще даде ли резултат? Ще накара ли по-малко шофьори наистина да решат да изпият една-две бири и да седнат зад волана? Разбира се, смятам, че една такава мярка е съвсем логична. Защото не може да те спрат на пътя, употреби алкохол, след което да ти напишат съответния акт с съответната глоба, ти да се качиш отново пиян на автомобил и да си продължиш за местото, за което си тръгнал. Няма абсолютно никаква логика в това. Така че да, аз приветствам специално тази промяна в закона. Мика, извинявам само да допълня нещо. Колегата, тази мярка ще се прилага и ако откажете да дадете проба. Отказваш да дадеш проба? Разбира се. Отново свалят регистрационните номера на автомобила. Тук обаче вчера изпаднахме в различни хипотези и слушах и в новините експерти, които казаха, добре ли, ако става въпрос за член от семейството, защо лишаваме другият член от семейството да шофира автомобила? Или пък къде ще се съхраняват дори автомобилите, които са с свалени номера? Няма ли да се стигне до допълнително посегателство върху тях, може би пък и кражби? За това помислено ли? Сега номерата на автомобилите се възстановяват в момента на изплащане на глобата. Това води до по-бърза събираемост. Така че тези автомобили няма да бъдат с безкрайно ограничение на движението. Просто до момента на изплащане на съответната наказателна глоба. И на съответната санкция, която пък наистина е много важно, защото повечето случаи и статистиката сочи, че над 70% от глобите всъщност са несъбираеми. Въпросът е как ще се случва събирането на именно тези глоби, но нека да ги обсъдим сега. Превишена скорост над 50 км в час над ограничението в населено място 700 лева. Така е, плюс всеки 5 км в час още 50 лева допълнително. Извън населено място тоест, 600. Тоест ограничение в глобата зависи от мощността на колата и скоростта, която въпросният джигит може да развие. Да, санкциите стават изключително строги, но трябва да отбележим, че това са адекватните санкции. Знаете, че буквално преди няколко дена коментирахме друго предложение да се наказва с затвор превишената скорост, което, разбира се, не подкрепихме. Така че това е адекватната санкция, административна санкция, която да има възпиращо въздействие, но все пак да отговаря на степента на нарушението. Ще се налага ли тя и ако минат 2 години, например, да изтече по давност и никой да не я плати, независимо дали е 600 или 1600 лева? Ами всъщност не би трябвало. Това, което наблюдаваме като прието решение е към член 182 от ЗДП, това е двойно увеличаване на глобите, което, давайки възможност за бързо плащане, за така наречената събираемост, те да се изплащат на 50% и отново падат на нивата, които са до момента.
и така, че... Скова само вече се отнема книжка за това, че не си платил глобата в срок. Ако не си платя глобата в срок, се отнема? Така, и ако след това ви спре контролен орган, той проверява съответно по електронен път дали вие имате някакви нарушения, дали сте си изплатили санкцията и след като в срок не сте си изплатили глобата, подлежи тя допълнителна санкция. Тази допълнителна санкция е отнемане на книжка. Основният замисъл изобщо на законодателя в случая е наистина да направим, да лишим хората от това чувство за безнаказаност. Всъщност това е основното. Дори, нали, размера на глобите, което, разбира се, най-много така е атрактивно действа за хората, да. Но основното, което сме се опитвали да направим като законодател, е да направим така, че тези глоби да се плащат. Да няма бягане от плащането. Да видим се пак и през атрактивните суми, наистина, защото шофиране на срещното платно при първо нарушение 1000 лева глоба плюс 3 месеца без книжка, второ нарушение 4000 лева глоба 6 месеца без книжка. Интересният детайл, който споменахте, наистина е, че ако не си платите глобата, ви отнемат книжка. Ви хванат обаче при следващото нарушение и направят съответната проверка. И още малко от промените, които имаме. Участие в гонки. Първо нарушение 3000, второ нарушение 5000. Предвижда се. Това са две неща, които за първи път, между другото, се вписват в закона. До момента тези неща не подлежаха на санкция, а гонките се оказаха един изключително опасен източник на пътно-транспортен травматизъм. Всъщност, сега санкцията за това е толкова сериозна, защото това са, може би, един от най-рисковите не само за участниците в тях, а и за всички околни действия. Добре, как се хваща участник в гонка? Изобщо как се доказва, че си участник в гонка или организираш? Тук е точно момента, в който бих желал да добавя за нелогичността на взетите решения. Защото закона за движение по пътищата е, може би, най-често променения закон. Поне в България той е над 52-3 пъти се променя този закон. И в момента, вкарвайки подобни фрази, подобни определения в закона, които нямат никаква тежест, няма да доведат до никакъв резултат. За съжаление, нямаме логично определение на термина гонка или нерегламентирано състезание. Така че това може да се окаже някаква слабост в законодателството. Аз мога да цитирам това, което съм намерил като определение, но ви казвам, че да видим. Ние тримата, да. Ако застанем на един светофар, така е написано определението, и тръгнаме с вие с 50 км, вие с 40, аз с 30 км, и стигайки до следващия светофар, и спирайки там, това означава, че ние вече сме в нерегламентирано състезание, гонг. И това е валидно за всеки един български гражданин. Той може да се намира всеки божий ден в гонг. Може да се окаже в подобна ситуация. Сега не е точно така. Изчист... Да има така хипотеза, трябва да има общ умисъл. В смисъл, ние трябва да го правим координирано това нещо. Да, обаче, кой го доказва това координирано действие, не е ясно явно по закона, но до там да стигнем. Нека да видим дали има други пропуски, подобни на този в законодателството, не е ясноти. Пренасяме се на живо, не искам да на София, в посока Пловдив. Там е Валери Каблан, заедно с служители на пътната полиция, които извършват поредната проверка на колите, тръгващи по магистрала Тракия. Валери, към теб, какво се случва? Добро утро от автомагистрала Тракия, изходът на София в посока Пловдив. Както може да видите, в момента зад мен се извършва акция на КАТ. Проверката е от общ характер, проверяват се документи, гражданска отговорност, винетни стикери и така нататък. А иначе, от януари до година шофьорите трябва да бъдат изключително внимателни, защото, както вече знаете, депутатите гласуваха промени в закона за движение по пътищата. За най-често нарушение превишена скорост, например за ако превишим над 50 км ограничението, в населено място, вместо досегашните 350 лева, вече ще плащаме 700. А извън населено място, глобата също скача двойно. От 300 на 600 лева. Интересно е, че глобите нямат таван, а за всеки 5 км превишение тя скача с 50 лева. Така на практика глобата може да мине дори 1000 лева. В насрещното движение доскоро нямаше закон, който да забранява това напълно, а в момента при първо нарушение глобата ще е 1000 лева, при повторно 4000, като книжката ще се отнема от 3 до 6 месеца. А сега при мен е Владимир Тодоров от управителния съвет на Българската асоциация на пострадали при катастрофа. Добро утро! Добро утро!
Намалят ли пътните инциденти с новите промени в закона за движение по пътищата? Наистина се надяваме да има ефект върху намаляването на катастрофите, специално с неправоспособни водачи и пияни водачи. Съм оптимист, че свалянето на регистрационните табели ще има ефект. По отношение на глобите, които са в хиляди левове, съм скептичен, защото повтаряме от години, че проблема е в събираемостта на глобите, а не толкова в техния размер. А вчера Бойко Рановски каза, че системата ще бъде обвързана с тази на НАП. Може ли това да се случи? Ами тези обещания ги слушаме в общини от доста време. В НАП се трупат хиляди влезли в сила наказателни постановления, които не се събират. Не знам защо не се помисли да се включат и частните съдебни изпълнители в този процес. А какво смятате относно свалянето на номерата? Това адекватна мярка? Свалянето на номерата е изключително, според мен, ще бъде ефективна мярка. Говорихме с пътните полицаи, поне в София всеки ден 7-8 души се спират без книжки, така че тези хора от тук нататък ще бъдат без автомобил за доста дълъг период от време. Да, но когато един автомобил е пътя свалени номера, това не поставя ли под съмнение кой е собственика и не може ли да се извърши евентуална кражба? Интересен въпрос поставяте. Ще видим как ще бъдат уредени тези автомобили. Всеки собственик трябва да се грижи за собствеността, така че автомобил трябва да му мисли къде да го прибира за този дълъг период. Така че това, че без номера, всеки, който има автомобил, трябва да се грижи за него. Аз не виждам какъв е проблема да бъде на паркинг, на гараж или някъде другаде. Относно затвор за хулиганство, какво смятате? Трябва ли да се въведе? Относно? Затвор за хулиганство. В момента има режим, който квалифицира тъй нареченото дребно ядро хулиганство, така че мисля, че там нещата не са толкова проблемни. Благодаря ви. Както можахте да чуете, от Асоциацията на пострадалите са скептични към събираемостта на глобите, но категорично подкрепят свалянето на указателните на регистрационните табели. Това най-вероятно ще стресне малко повече шофьорите, които са решили да карат особено леко пинали. Можем ли да изчислим какво е точно 0,5 промила или наистина това е в зависимост от всеки един организъм, как реагира на алкохола? Да препоръчаме хората просто да не пият преди да шофират? Да, това е моята препоръка най-искрена към тях. Всъщност 0,5 промил, разбира се, върху различни организми има различно въздействие. Във всеки случай ние бяхме пред хипотезата или да забраним изобщо наличието на алкохол в кръвта, имаше предложение за 0,2, което е по-ниска граница и по-трудна за доказване чисто технически, за съжаление, особено чрез дрегерите. Според мен това не трябва да е някакво алиби за хората, които казват, ами 0,5 не ме хващат. Просто хората не трябва да пият, трябва да свикнат с това, когато карат да не пият. Всъщност проблема на движението по пътищата основно е липсата на съзнание. И това закон няма да го промени, за съжаление. Ще го промени до толкова, доколкото създава един респект, един страх, че ще бъдеш наказан, но основните усилия, които трябва да насочим като държава, може би са във възпитанието на младите шофьори и във възпитанието още от знанието на хората наистина. Така. Затова да спреш някой, ако наистина си видял, че той е пил и да не го пускаш зад волана или да шофира. Чухме и от Владо Тодоров за това, че обещанията са били прекалено много през годините за това, че системата за глобяване санкциите ще бъдат вързани с НАП и по този начин ще трябва да се изплащат. Това е изобщо възможно ли? Как се променя този метод за събиране на глоби? Възможно е, това не може да го регламентира, разбира се, закона. Това е изпълнителна власт, но това, което правим е първо възможността на място да се органа реда състави глоба с фиш и второто е известяването да стане доста по-опростено и да не може да се бяга благодарение на невърчване на наказателните постановления. Финални думи от вас, високи глоби, но това означава ли, че ще се повиши и възможността за повече корупция, например, от може би и двустран, хайде да не обвиняваме никого. Завишаваме глобите, даваме обещания за превенция, даваме обещания за екшен. Но цифрите работят срещу нас. Защо? Защото ние сме на път тази година да биеме рекорда по загинали и по пострадали в ПТП за последните 5 години. Има стратегия на Европейския съюз, която е стратегия 2020. Която всяка една страна членка на Европейския съюз трябва да намали жертвите си от пътни транспортни произшествия спрямо 2010 година с 50%.
България е на първо място по неизпълнение на тази директива. С 95 жертви на 1 милион население. За съжаление, както казахте и вие, обаче трябва да се промени нещо и в съзнанието на хората. Благодаря ви за това участие. Следват BTV новините. Темата за жертвите на пътя наистина е много голяма. Правили сме много пъти и ще продължим да правим, за съжаление, защото като че ли тази война не приключва. Ирина Костадинова сега е на ход, заедно с новините в часа 8.